уважаеми декани, наши приятели и колеги. Благодаря, че присъствате тук на това изключително мило тържество. Това е един знак на и жест на благодарност и внимание от страна на община Бургас и професор Асен Златаров за грижите и усилията на бургаските лекари във връзка с празника на лекаря и на лекарската помощ. Като кмет ми позволете да ви изкажа своите благодарности за всичките усилия, безпредни нощи и саможертва, влагайки към запазване здравето и живота на нашите съграждани. Община Бургас се чувства горда за това, че има възможност да работи съвместно с нашия любим университет за развитието на двата факултета. Но аз се надявам и за следващите крачки на възход. Виждам тук е бъдещ факултет по дентална медицина, защо не и по фармация. Професор Миткова, чукате на отворена врата, ако търсите подкрепа на община Бургас, в този си път доктор Пазлеров, вие го знаете. Така че през последните години имаме удоволствието да наблюдаваме възхода и развитието на академичното здравеопазване в Бургас и многото лекари, които получават и тази година специалност. Благодаря за тези, които проявиха смелостта да се хабилитират и да преподават в нашите факултети. Жест на внимание към всички вас, тази скромна церемония по награждаването на най-заслужилите. Пак да кажа, ние се гордеем с вас. Благодаря ви.